И така продължаваме с темата си. При нас са млади хора, които са дошли тук заедно с учителите си. Веселина Христова и Иван Божилов от RoboPartners. Добре дошли, добре дошли. Добре дошли. Страхотни неща ще ни покажете. Много интересно. Аз си признавам, че като прочетох за робот за 5 минути, не повярвах, че такова нещо е възможно да се случи. Но всъщност за това ще си говорим. Само да ви видя. Ще се представите ли кой е? Имаме ли микрофон? Имат ли микрофони? Нямате. Не. Сега ще взема един микрофон, за да ви чуя. Жорка, може ли един микрофон? Е така заставам между вас да ми кажете кой е. Кой си ти? Никола Станчев. Ти? Исак Кантер. Исак и Никола. Имате те 5 минути, за да сътворите това, което ще сътворите. Аз ще продължавам да не вярвам, разбира се. Но вие ще ми... Какво? Ще ме убедите ли? Ще ви убедим, да. Добре. Нямам кафе за гостите и нямам микрофон. Чакам и двете неща. Така е. Технологии, ако бяха, ще в един компютър щеш да влезе да сервира, обаче все още работим с хора. Знаете ли, от 2 дни и вчера си говорихме и днес, преди вас, не знам дали чухте гостите в студиото, си говорихме за това, статистиките, въобще нещата, които се говорят за нашите млади деца, за образователната система, никак не са добри, за съжаление. Какво правите вие? Как правите така, че на децата да има интересно в училище? Тези двама господа специално са при нас от 4-ти клас, в момента са 8-ми. Това са 4 години, в които ние им следим развитието и доста са пораснали. В смисъл, положително им влияе това да мислят, да решават проблеми, които не получават отговор на готово, а сами си се борят и си решават нещата и доста израснаха за 4 години. Същественото е, че е доста по-интерактивно. Тоест в училище, в общи случаи, какво се случва, на една дъска си пише една формула и ти казвам, вярвай ми, така е. Да. А в случая тази формула те могат да я тестват, дали, наистина, в смисъл ябълката тях да ги удари по главата. Преди малко ми обясняваха как тези деца за тях е много по-лесно през техниката да стигне до тях информацията, през технологиите, даже не толкова това, което казваш, ябълка да ги удари по главата, не толкова чрез практиката, като че ли мисленето им се е променило. Забелязвате ли това при... Променя се мисленето, когато децата виждат резултати от това, което правят. В смисъл, задава му се проблем и той почва да експериментира, да вижда дали работи нещо, дали не работи. И когато види, че това нещо работи, което сам е направил, оказва огромно влияние върху най-малко самочувствието им, начинът им на мислене. Въобще, доста положително влияе това да виждат какво правят. Те търсят ли? Има ли е тази обратна връзка? Защото и двамата сте млади преподаватели. Обикновено децата приключват от тях да се махнат тук. Търсят ли връзка с вас? Обратно? Контактуват ли? Искат ли нещо да им показвате? Да, извън нещата, които учите? Или са си достатъчни те в тяхната си общност? Със сигурност, смисъл, ние понеже в занятията, работим с онлайн система. И децата, примерно, си комуникират с преподавателя през тази онлайн система. С голяма част от децата съм си комуникирал по имейл, включително и по социалните мрежи и така нататък. Тъй, че със сигурност има тази комуникация. Сега, не е сред 100% от децата, нали, да, разбира се. Но има доста деца, които искат нещо повече и всъщност това е най-хубавото, тъй като при нас нещата са доста гъвкави. Тоест всеки се движи със собственото си темпо и, нали, ако искаш повече и търсиш повече, получаваш повече. Тоест много, много силно зависи от твоята мотивация и твоето желание. Важно е да ни чувстват като приятели. Смисъл, това прави разлика. Да те чувстват свой, защото... Това отдавна е прекъснато, според мен. Това ни различава между училищната среда и нашата среда, защото ние се стремим да изградим приятелства, които ще продължат във времето и те така ни чувстват по-близки и се обръщат към нас с проблеми. Слава Богу, че така. Донесли сте ни, докато те работят, донесли сте ни, а те доста бързо работят пък. Ими 5 минути ще им дали. 5 минути, нали? А през това време има други неща, които сте донесли и които са свързани с обучението, нали така? Ще им покажете ли как да демонстрирам? Да ми разкажете. Това са робочета, които децата конструират на занятия. Значи, ето тук, примерно, имаме един скорпион, който е доста популярен на земята. Да, го пусна. Да, казвай какво прави скорпион. Самия скорпион прави каквото прави един скорпион. Вижи се. Да. И когато те види, да ме види. Тук е, може би, светлината по някакъв начин все пак е... Малко му влияе, да. Да.
А и някой път все пак е техника, вадят се кабели, разминават се ситуации. Той те харесва, ако искаш мен да ме види. Я да видим. Нещо не ме. Нещо не те вижда, чакай да го пробвам мен да ме види. Ще да ме види, той е скорпион. Нещо се прави на ударен за предкамерите. Не иска да показва още къде. Всъщност трябва да... Но идеята е... Сега ще им дам да го ремонтират. Ох, спасих какво? Това е подобие на Segway, тези превозни средства. Спасих Segway. Давам ви през това време да видите какво му е на скорпиона, ако успеете да видите. Проверете ли вярно? Така, сега ще ми го покажеш. Видях 5 минути, само да видим. Той ще тръгна с поставката. На нещо. Нещо не съм го поставила като хората ми. Да. Целта му е да запази баланс. Той е на две колела, така ли? Да. И пази баланс. И примерно и това е много добър вариант, как да покажеш доста физични явления и закони на учениците. Тоест, нали, центробежни сили. Ами, значи това е на две колела. В смисъл, ако го оставиш просто... Как противодейства на определени сили? Какво? Така, нали, как... Вътре има жироскопичен сензор, който засича ускорението в съответна посока. Нали, той да съобрази какво се случва. Да, в момента съм как оказал да стои на едно място. И не пада. Сега ще се движи напред. Да. Въпреки, че го побутва, той си ходи напред. Айде, спре. Това показваме. Къде е център на тежест, нали? Ти пък го бутна с едно. Така да го провериме. Така, добре. Другото? Другото е кученце. Кученце, то си и прилича на кученце. Кученцето... Трябва да работи както работи едно кученце. Трябва да следва, само че някой трябва да има пред него. Той гони някой. Аха. Той гони някой и като няма никой пред него, си го търси. Я? Чай сега да видим мен, дали ще ме потърси. Оп, и сега като се отдалечиш. Е, върни се. Оп, връщи. И как си завива? Чакай. Да, сега ще спри го. Стой пред него. Готино момчета, вие какво ми направихте? Я да видим сега. Сега ще го програмираме да следи черната линия. Да следи черната линия. Ще направя една черна линия тук. Добре. В студиото на пода. Добре. Да, искаш и нещо, трябва ли ти? Ножичка, ако... Чакай, някой... да. Сега. Казвай какво правим и какво... Първо казваме на робота да се движи напред. Безкрайно много. Така. Докато не види, че стойностите на черната линия се променят, т.е. се отдалечава от нея. Когато това се случи... Как му го кажеш това на робота ми? Кажи се, а на мен да ми кажеш, движи се напред и като спрат, като се променят стойностите на черната линия? Когато това се случи, един мотор спира и другия започва да се движи в търсене на черната линия отново. Тоест той трябва да се обърне, така ли? Да, за да потърси черната линия. Когато това се случи, той отново спира и прехвърля на другия мотор. Да. И сега това в практиката, за какво би могло да се ползва подобно нещо? Сещаш ли се? Ами с тези роботи деца много лесно могат да се научат и да се интересуват в бъдещето да правят по-сложни неща. Да, да. Като с тези роботи те са по-лесни, направени за деца. Като големи хора те могат да експериментират с части, които те са направили сами. Mm-hmm. И така могат да направят много по-трудни неща. Има и, да кажем, роботи, които тъсят вече хора в пожар, в сгради с пожар. Да. И това очевидно помага много. Как? Разбира се, че е така. Това може да спасява живота. Добре. Искате ли? Готови ли сме? Добре. Забравя ги, превръщате в лупа. Не си прибрал. Само от сега се сещам само... Никога не посягайте, тъй като сте много умни момчета и силно с бъдеще ще правите чудеса и аз ви го желая от сърце. Не посягайте никога в посока да правите робот телевизионна водеща. Забранявам. Така, дай да видим. Ето тук. Ти пък каква е на кадри? Така ли трябваше да е? Еми да. Права линия лесно се следва. Добре. Чакай да си за микрофона. Да не кажете после, че... Ама не го засича.
Прекалено е високо, може би. Стойността. Прекалено е високо. Да, има значение къде е поставен сензора, защото иначе се променя количеството отразена светлина. И а при нас светлина много отразява се от всякъде. Това може би наистина пречи, защото от всякъде имаме прожектори и това... Примерно на състезания това е един от основния проблем. В смисъл, когато се промени светлината спрямо това, какво си тренирал на тренировки и спрямо реалната среда по време на състезание. Осветлението доста често е различно и това е най-честата грешка, която се случва. В смисъл, роботи правят тотално каквото си искат, само заради светлината. Случва ли се? Ходите ли на състезания с децата някакви? Да. Как се представят? Как се представят, Исак? Добре. Общо взето аз съм участвал в състезания 3 години и... Ти на колко си сега, извинявай? Аз съм на 15 години. На 15, от 12 участваш по състезания. От кога още се занимаваш с това нещо? Занимавам се от 4-ти клас, от 11 години. Да си жив и здрав. Добре. Я да видим сега, свали ли го или пак не? Не, аз съм на първи, трябва да отидеш на програмата си. Така. Винаги това е с техниката, че... Взима да работи по някаква не. Това е техника. Той при нас понякога ми работи, микрофона понякога не. Така че... Обаче гледай го това нещо. Тук е изпуснано. Ама изпуснано се върна. Да, той ще я търси обратно. Сега пак ще се намери. Така ли? Евентуално. Само, че тук има и други черни линейки. Тук подън е много тъмен, да. Това е перфектна демонстрация на техника, като не работи. Чакай. Но сега от време на време нещо черно. Ето сега ще си я намери, може би. Ето. И пак се вземе. Да. Но пода е много тъмен и му влияе. Така е, но много ми хареса и ми е много интересно. Факт е, че може да се направи това нещо за 5 минути. Вие сте чудесни момчета. Поздравявам ви, благодаря ви. А вие продължавайте да имате такава връзка с учениците, защото това е най-ценното. И аз много се радвам от вчера говорим за това. За млади хора, за хора, които говорят на езика на децата и те чувстват като един от тях. Много ви благодаря. Успех желая и много успехи по състезание. Благодаря ви. А вие вижте с кого ще изпием кафето си след малко.